Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с информационната емисия на Българска християнска телевизия. Днес отново ще имаме време, в което да се информираме заедно за случващото се по света. Заедно ще се насърчим и ще добавим още нужди в своя молитвен списък. Ценно е, когато дори сред негативните и понякога плашещи новини, ние можем да погледнем на случващото се по света от една по-различна гледна точка. По-позитивна, по-добра. Нека се информираме заедно. Останете с нас. Започваме с новини от Съединените щати. Семейство отписва децата си от държавните училища в цяла Америка. Окръг Лаудън в щата Вирджиния е епицентърът за гнева и недоволството на родители относно училищните политики. Местен пастор от Северна Вирджиния в момента инициира проект за милиони долари, за да предостави обучение, основано на християнската вяра и ценности. Сред хълмовете на Северна Вирджиния на огромна площ е разположено частно училище, чието класни стаи са празни, тъй като в момента то е затворено. Оживените преди училищни коридори сега са потънали в тишина, а всяка зала е като капсула на времето в очакване на по-добри дни. Но не за дълго. След много молитви и обсъждане с стареите и лидерите в нашата църква, ние решихме да основем християнска академия Канара. Църква Канара ще отвори християнската академия в затвореното частно училище през пролетта на 2023 година. Направо са зарязали всичко. Така е. Първоначално ще има достатъчно места за 500 ученици от началното и средното училище. Класните стаи имат чинове, в една от залите има ресторанче на самообслужване. Ще преустроим всичко за Господ. Църквата планира да разшири академията до гимназия и онлайн обучение. Нашата цел е да предоставим на децата обучение, което да им даде библейска гледна точка за света и след това те да могат да излязат в реалния свят и да бъдат сол и светлина. Този проект за милиони долари е откликът на пастор Гари Хемрик на това, което се разпространява в системите на държавните училища в цяла Америка. В нашите училища децата четат това. Вие ми казвате, че не мога да ви го прочета. Жена се опитва да нахлуе на събрание на училищния борд. Трима ученици са убити, а други 8 са простреляни. Обещавам да подкрепям хомосексуалните. Всяка религиозна традиция, наречена Божията воля, няма да се взима под внимание на този конгрес. Вие затворихте клуб за изучаване на Библията за ученици от първи и втори клас. Доволни ли сте от това? Да, доволни сме. Окръг Лаудън се счита за епицентъра на културната война на американската нация. Повече от година родителите негодуват срещу всичко от сексуално насилие в училищата. Организаторите казват, че демонстрацията е с цел да покажат съпричастност към жертвите на сексуално насилие. До критичната расова теория и книги с порнографско съдържание в училищните библиотеки. Те са перверзни, иначе за мен няма друго рационално обяснение. И трансджендър политики. Това е насилие над децата и грях против Бога. Уволнението на Танър Кроза, отказа му да се обръща към учениците с така наречените предпочитани местоимения, прилива чашата за Хемрик. Нашите деца имат нужда от алтернатива. Като църква ние трябва да се ангажираме с това, което можем да направим, за да помогнем на децата и да им предоставим християнско образование и библейска гледна точка за света. Аби Плат, чието три деца са били отстранени от училище, поради това, че не са носили маска въпреки отпадането на мерките, кандидатства за християнската академия. Училищата в Лаудън изгубиха нашето доверие и ние наистина искаме нашите деца да бъдат в безопасна среда, в която да се съсредоточат върху грамотността и ученето, вместо върху индоктринацията. Училищата в Лаудън, Вирджиния са обект на огромни противоречия. Пастор Гари е знаел, че ще има голям интерес на местно ниво, но не е очаквал да получи отклик от родители в 27 щата, нетърпеливи да запишат децата си в академията. Християнска академия Канара е затрупана от запитвания и то не само от родители. Учители също искат да напуснат държавните училища. Вече имаме над 2500 ученици записани предварително. Получил съм над 450 имейла от учители, които искат да бъдат назначени. Изумителният отклик отразява това, което се превръща в национална тенденция. Почти 2 милиона ученици са напуснали държавните училища между 2021 и 2022 година, като огромен брой от тях сега се записват за християнско обучение.
Преди пандемията много християнски училища се борят с нисък прием на ученици, но сега са предпочитани. Едно от нещата, които се случиха по време на COVID, беше, че родителите можеха да наблюдават онлайн обучението на своите деца и да разберат, че някои от нещата, които им се преподават, са против техните собствени ценности, дори и да не са християни. И Рей Мур, основател на Евангелския алианс, инициатива Християнско обучение, нарича това момент веднъж на 100 години. Това събуди в много християни, църкви и пастори желанието и осъзнаването, че е наша отговорност да осигурим християнско образование на своите деца, а не на правителството. Националната асоциация на християнските училища, една от най-големите християнски мрежи в Америка, в момента се радва на двойно по-голям прием на ученици след започването на пандемията. Асоциацията на класическите християнски училища е нараснала с около 10 000 ученици, а броят на обучаващите се у дома ученици се е удвоил. Нови християнски училища се откриват из цялата страна. Виждаме възраждане на домашното обучение и хибридното домашно обучение. И както църквите, така и общностите и хората в своята безизходица са станали много по-изобретателни за това, какво е добро и качествено обучение, основано на християнските ценности. Поради огромните противоречия в много държавни училища, интересът към християнското обучение продължава да нараства. Смятате ли, че това е част от съживление или пробуждане сред хората поради това, че нещата са станали толкова спорни? Да, това определено е част от съживление, което се надявам да премине като ураган през цялата ни страна по различни начини, не само по отношение на училищата и образованието, но и относно това, което се случва в нашите църкви. Спящият изполин се е събудил и родителите трябва да осъзнаят, че когато бъдещето на техните деца е заложено на карта, всички ние трябва да се включим. Като много църковни лидери и пастор Гари Хемрик смята, че християнските училища вече не са само хубава възможност, а абсолютна необходимост. Войната на Владимир Путин срещу Украина има обратен ефект. Чрез нахлуването в Украина Путин има за цел да попречи на НАТО да се разшири по границата с Русия. Вместо това се случва обратното. Финландия обяви, че иска да се присъедини към НАТО, а Швеция се очаква да я последва. Повече по темата ще научим от столицата на Финландия – Хелзинки. В финландската столица Хелзинки се наблюдава огромна подкрепа за присъединяване на страната към НАТО. Ако погледнете поведението на Русия, мисля, че за нас има доста малко възможности. С общата си граница с Русия, с дължина 1335 км, Финландия е исторически неутрална. Но инвазията на Москва в Украина разтревожи много тази северна страна, която сега полага огромни усилия да намери безопасно убежище в преградките на НАТО. Мисля, че трябваше да се присъединим към НАТО още преди две десетилетия, но вече е крайно време да го направим. Финландците разбират през какво преминават украинците днес. Нужно е само да погледнат своята история и опита си с руснаците. През ноември 1939 година руснаците решават да нахлуят в тази малка нация по претекст, че спасяват Финландия от нацистите. Десетилетия по-късно финландците виждат Русия като ясна и настояща опасност. Ние сме воювали с Русия два пъти. През 1933 година и от 1940 до 1945 година. Затова трябва да имаме някои съюзници. Съседна Швеция, друга скандинавска страна, се очаква също да се присъедини към НАТО в рамките на дни. Президентът Путин смяташе, че може да предизвика разделение, но той постигна обратното. Ние стоим тук днес по-обединени от всякога и с амбицията да укрепим още повече своите връзки. Москва предупреди двете страни да не се присъединяват към НАТО, като обеща военен отговор. Хану Халука, който ръководи най-голямата християнска телевизионна мрежа в Финландия, казва, че страната му от години се е подготвила за възможността от руска атака, закупувайки широк спектър от военни активи. Междувременно войски от САЩ, Великобритания, Латвия и Естония наскоро взеха участие във военни учения в Западна Финландия. Вече сме взели мерки при евентуален сценарий, в който Русия дори се опитва да нахуе в Финландия.
Миналата седмица британският премиер се присъедини към САЩ и Германия, обещавайки Великобритания да защити двете скандинавски страни, ако бъдат атакувани. Нашите въоръжени сили ще бъдат обучени да действат и работят заедно от най-северните части на Балтийските страни и отвъд. Ще съчетаем своите способности за отбрана и сигурност с формализирането на пакт, че ние винаги ще се помагаме. Инвазията на Русия в Украйна очевидно доведе до непредвидени последици. Въпреки исканията на Путин НАТО да изтегли силите си от Източна Европа, сега Алианса е готов да приветства своите нови членове за ужас на Кремъл. Нов християнски филм излезе по кината съвсем скоро. Премиерата на семейната комедия «Семейен лагер» беше на 13 май. В нея участва комедийното дуо «Скит Гайс» или «Скетч момчета», а именно Томи Удърт и Еди Джеймс. В техният първи игрален филм две привидно противоположни семейства трябва да споделят една и съща хижа на християнски лагер в продължение на една интензивна седмица. Повече за самия филм ще научим от актьорите в главните роли. Започнахме да играем скетчове в нашата младежка група, след което и в други църкви, и в крайна сметка имахме възможността да играем пред публика по целия свят. Как преминахте от скетчове към игрален филм? Добър въпрос. Само чрез Бог. Семейен лагер е събитието на годината. Можете да видите колко късогледи сме били, за да се наречем просто скетч момчета. Сякаш винаги ще правим само скетчове, но Бог е имал по-голям план и това беше нашата най-голяма мечта, която винаги сме искали да осъществим. Започнахме много смирено, но в Лука 12:48 се казва, на когото много е дадено, много ще се изисква. Ние почувствахме това и, както се казва във филма Спайдърмен, с голямата сила идва и голямата отговорност. Ако попитате нашето семейство, това е най-доброто място на света. Съжалявам, закъснях. Мисля, че винаги съм искал да карам хората да се смеят, да ги виждам да се усмихват. Какво да направя, за да ти се реванширам? Какво ще кажеш да отидем на лагера? Коя е вашата героиня в семейен лагер? Аз играя ролята на Грейс Акерман и аз съм майката, която поема инициативата да накара цялото се семейство да отиде на този семейен лагер. Християнски лагер? Тя някак си поема по пътя на християнският начин на живот, искайки семейството й да живее по този начин. Но нейното семейство е част от реалния свят и всеки от нас върви по този път със същото желание. Това, което се опитвам да кажа, е, че тя е най-нормалният и земен образ, който някога съм играла. Това беше едно от нещата, които ме привлякоха за тази роля. Добре, дошли на лагера. Ние сме семейство Акерман. Не виждам семейството на Акерман в списък. Ти преведи последната сума онлайн, нали? Какво? Моят герой във филма е Томи Акерман. По настояване на съпруга си той отива на този семейен лагер, на който изобщо не му се ходи. Това се затяга. Какво? Няма Wi-Fi? Само да ти кажа, че няма климатик. Моля? Моят герой е от този тип хора в църква, които първо питат: хей, къде отива групата за обяд? И вие си мислите: о, той не е част от нашата група. Къде е моята прекрасна съпруга? О, скъпи! Виктория е от този тип жени, които искат семейството им да е идеално. Прави всички правилни неща по правилните причини, но нещата ни се получават. Мисля, че много жени днес се чувстват по същия начин, че трябва да имат този идеален живот. Това щастливо семейство, в което всичко е идеално и което да показват в Инстаграм. Но както всички знаем, реалността не е такава. Здравейте, аз съм Грейс. Спрете, нито дума повече. Ох! Разкажете ми за динамиката на тези две семейства. Семейство Акерман изпитват трудности в семейството си. Основният им проблем е да имат връзка помежду си. Ето визитката ми. Интергалактически рехабилитатор. Семейство Сандърс от своя страна иска да се преструват, че всичко е с цел изграждане на връзка. Затегнете коланите. Преди всичко, тяхната среща е наистина забавна, но също така смятам, че те взаимно се преподават наистина мили уроци. Трофеят на лагер Катоква трябва да видиш как стои над камината ми вкъщи. Семейството с най-много точки от игрите в края на седмицата ще вземе трофея от моите студени мъртви ръце. Ако си мислиш, че ще бъдем приятели с този мъж, трябва да отидем и да те прегледат. Какво ви накара да се включите в този проект? Когато прочетох сценария, първото нещо, което ме впечатли, беше, че всеки може да гледа този филм. Той показва житейското пътешествие на тези хора и е забавен. Ще работим по двойки. Да тръгваме, бабаит. Трябваше да помисля по-добре, вместо да ти се доверя. Какви уроци дава на хората една такава комедия?
Смятам, че да се смеем е нещо невероятно и много забавно. Това ми харесва, защото когато размивате хората, вие ги карате да се отпуснат и тогава сърцата им са отворени за тази бомба на истината. Нямаш и представа къде сме. Стига де, това е нашата история. Мисля, че комедията има способността да облегчи товара в живота ни. Живеем в този грешен свят, в който всичко е толкова трудно. И особено в момента времената са наистина тежки. Така че смехът и това да можем да се смеем е една от радостите в живота, които Бог ни е дал. Махне това нещо от мен. Кожата ми гори. Звучи като този тип партита. Във филма има хумор. Вложено е сърце. Има моменти, които докосват сърцето. Може да ви развълнуват и дори да ви разплачат. Имаме проблем. Нашите съпрузи са някъде там, напълно сами. А ние дори не знаем къде са. Докато филмът обикаля света, имате ли някаква надежда, молитва или желание за този проект? Да, имам надежда и молитва. Надявам се комедията в християнските филми да привлече повече хора да вечерят с Христос и да повярват в Него. Всичко е наред, приятел. Когато Бог затвори една врата, той отваря KFC. Бих искал, когато хората гледат филма, да не си тръгват, казвайки просто: "О, това беше един мил и сладък филм. Бог да благослови тях и малкия им филм." Но да кажат уверено, беше много забавно и докосващо. Защо комедията е важна за християнските филми? Смехът събаря стени, за да може истината да влезе. Ако накарате някой да се смее, той ще ви слуша, но трябва да имате нещо хубаво за казване. Мислех си, че семейството ми просто магически ще се превърне в семейството, което винаги съм искала да имаме. Надявам се филмът да предизвика разговори относно изграждането на връзки в семейството. Нещата стават малко по-сложни, когато надникнете зад завесата. Семействата трябва да правят нещата заедно. Животът може да ни повлече в много различни посоки, ако му позволим. Но истината е, че доста лесно можем да се изгубим, ако няма някой, който да ни води. Голямата ми надежда за филма е да се хареса толкова много, че да има продължение, защото искам да направим още един филм с тези прекрасни хора. Беше забавно. Беше значимо. Пак заповядайте. На 15 май 2022 година в град София, в пространството на Ларгото, пред Министерския съвет се проведе традиционният годишен празник на религиите. Празничното събитие беше организирано от Националния съвет на религиозните общности в България и се изпълнява с финансовата подкрепа на Столична община, програма Европа 2021 година. Нека видим кадри от интересното събитие. Традиционният годишен празник на религиите включваше разнообразни мероприятия през целия ден. Той беше открит в 10 часа с изложба на картини на архитект Белин Молов, изобразяващи религиозни храмове в София и други свързани с религията исторически сгради. Проведе се и ден на отворените врати на храмовете, разположени в така наречения четириъгълник на толерантността в центъра на столицата. Кулминацията на празника беше в 17 часа с провеждането на празничен концерт с участието на представители от всички традиционни вероисповедания в България, Софийската света митрополия, Обединени евангелски църкви, Еврейската общност, Католическата общност, Арменската апостолическа църква и Мюсулманската общност. Сред официалните гости на концерта бяха доцент доктор Пламен Славов, секретар по образование, култура и духовност в президентството, дългогодишният председател на групата на ГЕРБ в Столичния общински съвет госпожа Малина Едрева, различни дипломати, сред които посланникът на САЩ в България Херо Мустафа, посланниците на Израел, Австрия, Египет, Сирия, Марокко и други, пастор Румен Борджиев, председател на Обединени евангелски църкви в България, госпожа Грета Ганева, секретар на Обединени евангелски църкви, както и техен представител и член на управителния съвет на Националният съвет на религиозните общности в България, доцент доктор Анна Джумалиева, председател на Комисията за защита от дискриминация, господин Роберто Джераси, председател на Управителният съвет на Националният съвет на религиозните общности в България и други. Ние сме общо взето като органа, който се опитва да достави баланса или справедливостта в нашето общество.
Имаме изключително разнообразни функции. Една от нашите функции, на която ние много залагаме, това е превантивната функция. Ние много наподобяваме на квазисъдебна юрисдикция, т.е. при нас се подават жалби, сигнали. Ние също можем да се самосезираме в случай, че ни стане известна определена информация за неравно третиране на граждани или група от граждани в нашето общество. В този съвет участват представители на различните религиозни общности и това е един пример, един добър знак за това как всички религии могат да си съжителстват съвместно по нашите земи. Какво може да кажете за Националния съвет? Вие сте един от учредителите на Националния съвет на религиозните общности. С какво той е значим? С какво е важен? Националния съвет на религиозните общности в България е създаден 2008 година и вече 14 години, така мисля, изпълнява една чудесна функция на един обединител, одухотворител, умирител на общественото мнение в България. Ние сме един прекрасен пример на това как различни хора от различни деноминации могат да си сътрудничат, могат да работят заедно, могат да показват за ангажираност към различни каузи, които са важни за цялото общество. И аз винаги съм твърдял, че колкото повече българското общество ни вижда да седим заедно на една маса представители на православието, на Обединените евангелски църкви, на еврейската общност, на мюсюлманската общност, на арменската общност, на католическата общност, толкова повече е силно посланието към тях, че щом ние нямаме проблеми да седим и да говорим и да работим заедно, то обществото не би трябвало да бъде толкова разделено, толкова поляризирано и толкова остро в отношенията си един към друг. Празничният концерт беше открит с кратко слово от господин Роберто Джераси, председател на управителният съвет на Националният съвет на религиозните общности в България. Аз съм много щастлив, че негово светейшество, неофит, патриарх български, митрополит Софийски, благослови тази инициатива за поредна година, което показва, че всички можем да живеем заедно в мир и респект. А пък от наша страна, нека всички да му пожелаем бързо възстановяване и оздравяване, да е жив и здрав още дълги години. Надявам се, че му предадете нашата благословия и нашата благодарност към него. И така, да не губим повече време, аз се надявам, че ще имаме около час и половина приятно прекарване с съставите и изпълнителите от различните доминации. Софийската света митрополия с благословията на негово светейшество неофит, патриарх български и митрополит Софийски участва в концерта с два състава – фолклорна танцова формация Асти Денс и Антонио Симеонов – ансамбъл за народни песни и танци «Граовска младост» с главен художествен ръководител Венцеслав Андонов. Сестрите Ива и Велислава Костадинови, внучки на известната народна певица Гуна Иванова и по-настоящем солистки на държавният ансамбъл на въоръжените сили. Както и вокална група Sweet Teen Junior, която е една от формациите на детска вокална група Сладки пуканки при Национален дворец на децата с ръководители Светлана и Емил Струнджеви. Представител на арменската общност България беше известният композитор, поет и изпълнител на авторска музика Хайгашот Азат Агасян, носител на голямата награда на Златният Орфей, удостоен с орден Свети Свети Кирил и Методий, първа степен, за заслуги към Република България в областта на изкуството и образованието. Носител на почетното звание следовник на народните будители, както и званието лауреат на Златното перо за принос към българската култура.
Мюсулманската общност в България беше представена от ансамбъла за турски фолклор Кърджали при народно читалище Юмер Лютфи 1993 година, който изпълни фолклорни румелийски танци и песни пред гостите и жителите на столицата. Еврейската общност в България беше представена от Етиен Леви, един от пионерите на българската естрада, носител на множество музикални отличия и награди, музикален педагог, член на Обществения съвет за култура, традиция и етноинтеграция към Министерството на културата, както и от известната певица Лика Ешкенази, член на управителния борд на Асоциация за подкрепа на децата, както и организатор културни дейности към Организация на евреите в България Шалом. Тя е носител и на наградата Сребърен ритон на Министерството на културата на Република България за принос към българската култура. Концертът продължи с представители на католическата общност в България, ансамбъл Фалмис към Дружеството на банатските българи в България. Негов основател е Светлана Караджова, а хореограф е Димитър Курчаков. Представители на Обединените евангелски църкви и протестантството в България бяха София Госпел Хор, единственият по рода си хор в България, който изпълнява оригинална музика в стил Госпел. Негов създател, художествен ръководител и диригент е Гери Балевска. Основната му цел е популяризиране на Госпел музиката в България, насърчаване на музикални таланти и издигане на християнските ценности. Всъщност първият хор, който изпълнява Госпел в оригиналния стил и оригиналния език, разбира се. За тези 10 години са изминали много концерти, много изяви и самостоятелни, и също и проекти с известни, не чак толкова известни, но много талантливи изпълнители. Щастлива съм, че благодарение на Господ успяхме да оцелеем, и не само да оцелеем, но да се развиваме и да продължаваме да творим. Аз си мисля, че България има нужда от такъв съвет, религиозен съвет, най-общо наречен, в който религиите, които са в България, които съществуват, да бъдат представени в един съвет. От една страна това не означава, че ние разформироваме нашите религии, нашите вярвания и правиме някакъв екуменизъм, защото много хора, когато чуят Националния съвет на религиозните общности, казват, това е някаква стъпка към екуменизъм. Всяко едно вероисповедание оставя своите убеждения, своите практики, своето богослужение, но от друга страна, съществувайки в един народ, в една страна, добре ние да се познаваме, ние да имаме някакви контакти, допирни точки, и си мисля, че точно тези две години, през които нашия народ премина, доказа необходимостта от един такъв религиозен съвет. Връщайки се още малко назад, когато се променеше и закона за вероисповеданията в нашата страна, също този съвет изигра изключително важна конструктивна роля да бъде чут гласа на вярващите хора в страната, на вероисповеданията, за да може да бъде ремонтиран закона, но от друга страна да съхрани религиозните права и свободи на българския вярващ. Ние сме Божие творение. Господ е създал всички нас и ние носим Неговия дух и гледаме на човека до нас като на ближен, независимо от неговия етнос, независимо от неговите убеждения, политически, религиозни. Приемайки човека като човек, това би могло да ни помогне да имаме тези допирни точки. Но пак подчертавам много ясно, дебело, това не означава да направим компромис със своята вяра, своите убеждения и да приемем убежденията или практиката,
практиките на някой друг. Дори в Библията аз си мисля, сега се сещам един много добър пример, който имаме чрез притчата, която нашия Господ Исус Христос изрече, така наречената притча Добрия Самарянин. Когато видя нападнатият от разбойниците, умиращия в канавката край пътя, Добрия Самарянин отиде да го попита от коя политическа партия си, от кой етнос си, какво вероизповедание си и тогава да направи нужното за човека. Просто видя един умиращ човек, едно Божие създание, което беше в агония, отиде и помогна за спасяването на неговия живот, погрижи се да го прибере в гостилницата, дори предплати за неговата грижа там. А може би на един по-късен етап, опознавайки се вече по-добре, след като беше преминала смъртната заплаха за него, той да е водил разговори с него, той да е искал да чуе неговите убеждения, да сподели своите си, ако е имало нужда от корекции, да бъде на един по-късен етап. Докато ние, особено тук и в балканските региони, имаме един такъв нрав, повече да се разделяме, отколкото да си подаваме ръка. Виждайки, че до нас е човек Божие създание, това би ни помогнало да контактуваме с него, да общуваме с него, да помогнем, да приемем добри неща или да предадем от онова убеждение, което ние имаме, че е добро. Интересно събитие от столицата приключва нашата информационна емисия. Вярваме, че отново сме имали едно ползотворно и градивно време заедно, чувайки новини от една по-различна гледна точка. Нека не спираме да се молим за възстановяване на мирните отношения между Русия и Украина, за прекратяването на военните действия и принудителното напускане на хиляди украинци на техните домове и родина. Нека заедно се молим за опазването на световния мир и нормализиране на ситуацията в световен мащаб. Нашият екип се разделя с вас до следващата ни емисия, като ви насърчава с думите на Исус от Евангелието на апостол Йоан, 16 глава, 33 стих, където се казва: «Това ви казах, за да имате в мене мир. В света имате скръб, но дерзайте, аз победих света». Нека пазим мира си и да помним, че всички трудности са временни. Бог е обещал, че дори в долината на мрачната сянка, ако ходим, Той ще бъде с нас. Какво по-хубаво от това да знаем, че при всяка крачка, която правим, ние не сме сами, а има някой, който е с нас, и то не който и да е, а нашият Бог, който държи в ръката си небето и земята. Останете с програмата на Българска християнска телевизия и бъдете насърчени и благословени.